Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер и съм щастлива, че сме отново заедно. Ето какво ще видите днес. Кой ще управлява Румъния след парламентарните избори вчера и има ли шанс Полша да оттегли ветото си върху европейския бюджет? Но преди всичко вижте новините от деня, подготвени за вас от Мартин Гицов. Външните министри от Европейския съюз проучват възможността за санкции срещу Турция заради спора с Гърция за газовите находища в Средиземно море. Като ротационен председател Германия иска да посредничи, но Турция си навлече гнева и след като през октомври поднови проучванията край Кипър. Тогава лидерите от Европейския съюз предупредиха Анкара за възможни санкции. За сега преките преговори са невъзможни заради провокации и напрежение, отбеляза днес германската дипломация. Председателят на Европейския съвет Шарл Мишел предупреди Анкара да не си играе на котка и мишка, като изтегля кораба си от спорните води преди европейските срещи на върха и го връща веднага след края им. Лидерите от Евросъюза се събират отново на 10 и 11 декември. Няма пробив в преговорите за търговско споразумение между Великобритания и Евросъюза, но известен напредък все пак е постигнат, съобщава анонимен източник пред Reuters. Най-големи различия остават по достъпа на европейски рибари до британски води и разпоредбите за държавна помощ. Милиони дози от ваксината срещу COVID-19 може да бъдат доставени във Великобритания по въздух, ако пристанищата се окажат блокирани след края на годината заради липса на търговско споразумение с Евросъюза. От утре островът започва ваксинация. Първи са възрастните хора, здравните и социалните работници. Ваксините на Pfizer вече се разпределят в страната. 76-годишният личен адвокат на американския президент Доналд Тръмп, Руди Джулиани, е в болница с COVID-19. Джулиани благодари за положителните послания и увери, че се възстановява бързо. Синът му Андрю, който работи в Белия дом и даде положителна проба миналия месец, заяви, че баща му си почива, получава необходимите грижи и се чувства добре. Бившият кмет на Нью-Йорк води кампанията на държавния глава по съдебно оспорване на изборните резултати. Президентът и екипът му са критикувани, че пренебрегват мерките срещу заразата. Самият Тръмп се разболя през октомври. В Румъния опозиционната социал-демократическа партия печели парламентарните избори с около 30% от гласовете. Това показва паралелното преброяване. Управляващите от Национал-либералната партия взимат около 25%. Тези резултати обаче не включват гласовете на румънците в чужбина, които са 265 000. Нашият сътрудник Стилян Деянов е на скайп линията ни сега, за да ни разкаже подробности. Привет, Стиляне. Какво правителство се очертава в Румъния след този резултат? Както и вие казахте, резултатите все още не са окончателни. Много са интересни тези резултати в Румъния, защото можем да кажем, че победителят е губещ и губещият е победител. Действително социал-демократически. Партия дори и след преразпределението ще бъде начело, това е сигурно. Все още не се знае дали партията на бившия президент Басеску, ПМП, ще влезе в парламента. От това ще зависи много, тъй като ако тя не влезе, ще има още повече гласове за преразпределение. Вече се знае обаче, че партията на бившите премиери Виктор Понта и Таричано няма да влезе в парламента. Първо ни остана извън парламента, което ни дава голяма сигурност коалицията, която ще управлява Румъния, ще бъде начало с губещия тези избори, Национал-либералната партия, заедно с Съюза Спасете Румъния и най-вероятно партията на унгарското малцинство УДМР, защото двете партии сами по себе си много вероятно няма да постигнат 51% от мандатите в парламента. Големият въпрос е кой ще бъде министър-председател. Национал-либералната партия е действително спрямо всички резултатите, които имаше преди една година, 45% от гласовете, претърпя действително
сериозен крах, страшно много изгубени проценти и символично, може би, орган, който пое отговорността за управлението през последната година, трудно ще може да бъде премиер, но от друга страна няма кой друг да бъде. Клаус Йоханис нееднократно каза, че това е неговият избор за премиер. В 6 часа самият Йоханис днес ще излезе и ще каже какво неговото решение, тъй като по румънска конституция президентът е този, който посочва името на бъдещия премиер, който трябва да състави правителството. Но сега е ясно, че социал-демократическата партия, макар и да печели изборите, не може да създаде парламент. Преди да ми зададете следващия си въпрос, искам да кажа нещо, което е действително много интересно в тези избори и трябва да се подчертае. Съществуват много симплистки разделения, които се опитват да разделят вота в Румъния по класов признак или град, село. Тези избори показаха, че това действително е твърдо просто обяснение. Много, много по-важно в Румъния, че има партии на статуквото, каквито са социал-демократите и национал-либералите, които имат много мощни местни структури и така наречените барони, т.е. хора, от които голяма част от населението в някоя малка област, град, зависят икономически и които гласуват така, както им се поръча. Това се видя и в тези избори. Национал-либералната партия спечели области, които се считаха за абсолютно принадлежащи на социал-демократическата партия до сега. Стиляне, бих искала да те попитам обаче и за новите партии, новите коалиции, които участваха в тези избори. Две ми направиха на мене впечатление. Така нареченият Алианс за съюз за спасение на Румъния, другата партия е една така доста ултрадясна партия, АУР, надявам се правилно произнасям името й. Каква роля очакваш ти за тези две формации сега в политическия живот на Румъния? Спаси Румъния е една много интересна партия, чиято история може да се преведе и на български. Тя тръгна от един съюз Спаси Букурещ, който беше основан преди няколко години и после прерасна в партията Спаси Румъния. Една центристка първоначално партия, която обаче има своите проблеми. Когато тя стана много голяма и вече важен фактор на национално ниво, разбира се най-вече в градовете, защото тя е нова партия и е противно на модела на национал-либералите и социал-демократите, които, както ви казах преди малко, имат много силни местни структури. Тази партия имаше големи проблеми преди тези избори и се вижда, че нейният резултат също е много под очакването. Това са също едни печеливши губещи, които ще участват в управлението, но са губещи, защото очакваха много по-голям резултат. При създаването на листите на тази партия се забеляза едно одясняване. Всички създатели университетски преподаватели, екологично настроени хора в партията, които привличаха и прогресистски вот към нея, всъщност бяха отстранени на неизбираеми места. И поради това сега има и призиви за оставка на сегашното ръководство. Стиляне, аз ти... Много интересно какво ще се случи тук нататък. Да, именно аз ти благодаря за нашия разговор. По всичко личи, че ще отнеме време, докато се формира правителство в Румъния. Благодаря ти, ще следим темата и ще очакваме включване ти отново по-късно и днес в емисията По света и у нас в 20 часа. Преговорната рамка на Северна Македония и Албания за членство в Европейския съюз, както и други въпроси, свързани с разширяването, няма да се разглеждат на предстоящия съвет по общи въпроси. Това научихме от дипломатически източници. Причината е липса на проби в спора между България и Северна Македония, а част от държавите членки настояват преговорите с Скопие и Тирана да започнат едновременно. Очаква се форумът да търси компромис по проблема с европейския бюджет за следващите 7 години, който за сега е блокиран от Полша и Унгария. Дали има шанс Варшава да смекчи позицията си? Това ще ни каже сега професор Радослав Марковски, преподавател по политически науки.
Професор Марковски, здравейте. Радвам се, че имам възможност да ви задавам въпросите си на български, а вие отговорете на какъвто език прецените. Да ми кажете първо, очертава ли се възможност за компромис от страна на Полша по отношение на европейския бюджет? Защото прочетахме доста медийни публикации по темата в последните дни. Те бяха много противоречиви. Първо, благодаря ви за поканата. За съжаление, ще се опитвам да отговоря на английски, понеже темата е сложна, а моят български не е достатъчно добър. Нека да го кажа последния начин. Мисля, че не. Това е краткият отговор на въпроса ви. Защото според мен става въпрос за един основен проблем за бъдещето на Европейския съюз. Основните ценности, основополагащите темели на Европейския съюз са заложени на карта. Ако Европейския съюз се подаде на хулиганството на Полша. Като гражданин на Европейския съюз се надявам, че той ще спазва принципите си. В противен случай авторитарността в Полша ще получи още допълнителна подкрепа. Жалко е, че Полша, родината на солидарност, се държи по такъв несолидарен начин. Особено в Южна Европа има държави, които очакват фонда за възстановяване на стойност 750 милиарда евро. А ние се държим безотговорно. Така че не мисля, че нещата ще се получат така. Силни думи, кажете, до сега Полша и Унгария очевидно действаха координирано в действията си по бюджета. Очаквате ли да се промени това? Трудно е да се каже по няколко причини. В миналото Орбан гласува против право и справедливост, примерно когато се постави кандидатурата на Туск за председател на съвета на Европейския съюз. Жалко е, защото гласуването беше с резултат 27-1. Така че Орбан е непредсказуем. Но той е по-прагматичен, по-голям циник, по-гъвкав политически, когато защитава интереси на клептокрацията от своя кръг. Така че това е основният му мотив. При Качински нещата са по-идеологически поставени. Да, може нещо да се промени в крайна сметка. Европейският съюз, както очакват много коментатори, може да изолира Полша, а Орбан да постигне, поради своята възможност за гъвкавост, някакво споразумение с Европейския съюз. Така Полша ще остане единственият противник на бюджет. Какво е отношението на самите поляци към Европейския съюз? Те одобряват ли действията на своето правителство? Изобщо, има ли еднозначен отговор на тези въпроси? Първо, поляците са най-големите евроентусиасти. Ние харесваме Европейския съюз и то не само заради фондовете. По много причини. 2/3 до 90% от гражданите подкрепят Европейския съюз, това за което ме питате. Хората разбират, че не става въпрос само за фондовете на Европейския съюз, но тъй като сме член на Европейския съюз, ние получаваме много преки чужди инвестиции от други държави, включително и държави членки. Така че смятам, че като питате хората, особено тези, които подкрепят правителството и партията Право и справедливост, дали подкрепят ветото, някой от тях, поради машината на пропагандата, твърдят, че го подкрепят. Но в дългосрочна перспектива, мисля, че средностатистическият гражданин би видял някакво предимство в изключването на Полша. Колко този дълбок разрив на Полша с Европейския съюз се дължи на нежеланието на управляващите във Варшава да възприемат тези по-популярни в общността либерални възгледи и политики? Вашият въпрос е много удачен. В Полша в момента през последните 5 години, след изборите през 2015, е познатият класически бунт на дясното, включително и църквата. В Полша тя е много активна,
Тя е партньор в коалицията, но секуларизацията и намаляващия брой на ходещите на църква също имат своето значение. Най-общо поляците са космополити и либерали най-вече. Но в много държави, в момента, в който болшинството усеща, че ще се превърне в малцинство в собствената си страна, се проявява една невроза, която цели да промени правилата на играта. И за това има политическо влияние на дясното, на право и справедливост, политически мобилизират усилията. Либерално-демократите, които са по-многобройни, не са единни. Там има плурализъм и разнообразие. И последно, съвсем кратък отговор. Има ли някаква опасност все пак Полша да реши да напусне Европейския съюз? В момента това е абсолютно нереалистично. Задаваме въпроса и 85% от хората искат да остане Полша в Европейския съюз. Само 8 искат да напусне. Но британския пример трябва да ни покаже, че трябва да сме по-предпазливи. А в дългосрочна перспектива, когато Полша стане нетен вносител в бюджета на Европейския съюз, може резултатът да се промени. Но в момента това не е възможно. Благодаря за вашия анализ, професор Марковски. За децата с увреден слух във Франция, маските, които са задължителни в училище заради COVID-епидемията, се оказват голям проблем. На помощ идват прозрачни маски, но не навсякъде учителите разполагат с тях. Вижте репортажа на Ива Стойкова за две училища в околностите на Тулуза. Маели е на 10 години. Ученичка е в клас за деца с слухови проблеми. Вече разбира по-добре учителите, откакто с прозрачни маски. Преди това трудно хваща смисъла на жестовете, без да вижда изражението на лицето. Но дори и сега не минава без затруднения. Понякога маската се замъглява от дъха и минава време, докато се избистри. Истината е, че е най-добре без маска. Учителите също са облекчени от новите предпазни средства, но съжаляват, че децата носят класически маски. Нещата се промениха. За децата е по-добре, защото виждат изражението на лицето, а това е наистина важно за езика на жестовете. Плътните маски скриват емоциите, гняв, удоволствие. За съжаление, не всички колеги получиха прозрачни маски. Часовете в тези условия изискват повече усилия от учителите, преподаващи с помощта на жестомимичния език. Те трябва да описват по-големи и по-бавни движения с ръце. Същото е като при чуващите. Налага се учителите да говорят по-високо, за да бъдат чути. Ние правим същото с езика на жестовете. Въвеждането на прозрачни маски в специализираните училища се посреща с одобрение, макар броят им все още да е твърде недостатъчен. От Френската национална асоциация на родители на деца с увреден слух са категорични, че предстои още много работа, защото при езика на жестовете говори цялото тяло. С това нашето предаване завършва. Останете с България в 60 минути и водещата днес Мира Добрева, която ще ви заведе до различни краища на България. Довиждане и бъдете здрави!